gerçek. Паратинку поздравляват нашата фирма номер едно. За патрона специално. За Тони патрона. Жените ни са
са от всички миски. На Ненчо фирмата е номерено. Оборотна и не на лизинги. А вечните кефет ми се здраво малене. А от мой редондо имаме право. Нашата фирма, нашите момичета са намерено. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, в един момент ние сме. Милиона, милиона, после мила ще те бъде.